Ще ви помоля да отворите Библиите си или ако имате в електронен формат, електронните си устройства на Лука, глава 5, първите 11 стиха. А веднъж, когато множеството го притискаше да слуша Божието Слово, той, Исус, стоеше при Генисаретското езеро. И видя две ладии, две лодки, които стояха край езерото, а рибарите бяха излезли от тях и изпираха мрежите си. Като влезе в едната от ладиите, която беше на Симон, помоли го да я отдалечи малко от сушата и седна и получаваше множеството от лодката. След като престана да говори, каза на Симон: изтегли ладията към дълбокото и хвърлете мрежите за улов. А Симон отговори: Учителю, цяла нощ се трудихме и нищо не уловихме, но щом казваш, ще хвърля мрежите. И като направиха това, уловиха твърде много риба, така че мрежите им се прокъсваха. И извикаха съдружниците си от другата ладия да им дойдат на помощ, и те като дойдоха и напълниха и двете ладии до там, че щяха да потънат. А Симон Петър, като видя това, падна в краката на Исус и каза: иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. Понеже той и всички, които бяха с него, се смаяха от улова на рибите, които хванаха. Също и Яков и Йоан, синове на Зеведей, които бяха Симонови съдружници. А Исус каза на Симон: не бой се, от сега нататък ще ловиш човеци. И когато извлякоха ладиите на сушата, оставиха всичко и отидоха след него. До тук ще спрем нашия прочит. Нека Господ благослови своето слово между нас днес. Както сте седнали, нека наведем глава за молитва. Благословени Спасителю, наистина молим Те, Твоето слово да възпроизведе вяра, живот и съзнание за това, което искаш от нас на тази земя. Искаме в този момент да издигнем пред Твоите нозе онези, които днес имат специална нужда от молитва. Онези, които се възстановяват от болести, които са болни, които са на места, на които свобода няма. Онези, които, Господи, по особен начин ще гледат днес с надежда Ти да извършиш чудо в живота им. Молиме Те за чудесата в живота ни. Извърши ги, Господи, според волята си. Нуждите, които представяме пред Теб, особено онези, които са духовни, Господи, ние знаем, че Ти ще ги задоволиш, че Ти ще изцелиш, че Ти ще привдигнеш. Защото си лекарят над лекарите, онзи, който излекува човешката душа от греха, който изкупи човеци за себе си. Благодарим Ти, че можем в ден като този да уповаваме на Теб, да издигнем поглед към Теб и да вярваме, че не само не сме сами, но че на наша страна е цялото небесно воинство, защото Ти си ни осиновил, защото ние сме Твои. Молим Те, Господи, за онези, които са наистина отдалечени от нас, които са самотни, които са възрастни, които тази сутрин трябва от разстояние, чрез интернет или по християнската телевизия да чуят това, което Ти си приготвил за всички нас. Отвори очите ни, ушите ни, но най-вече сърцата ни и волята ни, за да можем да вършим това, което Ти желаеш на тази земя, докато все още е ден. Защото идва онзи момент, в който всеки от нас ще срещне Тебе лице в лице и тогава времето за вършене ще е приключило, но надеждата ни ще бъде изпълнена с вярата, която имаме днес. Молихме това в името на Исус, Твоя Син и нашия Спасител. И всички заедно ще кажем: Амин. Как може човек да срещне Бога? На пръв поглед един много елементарен въпрос, но всъщност никак не е толкова прост. Може би съдя за това по начините, по които хората го отговарят. Трябва ли Бог да се търси на определено място? Има хора, които прекосяват хиляди километри, за да стигнат до дадени места, по-святи от другите, където вярват, че е по-вероятно да срещнат Бога. Е ли по-вероятно да срещнеш Бог в църква или на колене на друго място, или в момент на изпитание, или да речеме в градския транспорт, докато пътуваш за работа?
Как човек може да срещне Бога? Нещо повече, трябва ли човек да търси Бог или Бог търси човека? Или и двамата се търсят един друг? Кое е първичното, кое е вторичното? И още един въпрос не ми дава мира цяла седмица. Как би ми се отразила една среща лице в лице с Бога за 1 час? Имате ли срещи тази седмица планирани? Аз имам няколко. Някой от вас те първо ще ги планират. Още не е почела седмица. Понеделника ще се грижи за себе си. Достатъчно е злото на всеки ден. И все пак, имате ли неща планирани? Срещи с хора? Очаквате ли неща да се случат по време на тези срещи? Те обикновено не са така инцидентни. Те са свързани с някакъв вид неща, които трябва да се обсъдят, или работа, която да се свърши, или нещо, което по някакъв начин да бъде така направено, че да повлияе на дадена част от живота на всеки един от тези, които се срещат. Да се питам, как би ми се отразила една физическа среща с Бога за 1 час? На теб как би ти се отразила? Какво би му казал? Ох, че труден въпрос. Какво би ти казал той? Бихте ли отложили подобна среща? Поредна неделя изследваме въпросите. Как вярваме? Как знаем това, което вярваме? И как следваме онова, в което сме убедени? Казвам и няма да се умра да го повтарям по време на тази серия. Достоверността на християнството, истинността на християнската вяра се основава не върху ученията на християнството. Дори бих казал, не се основава просто на доктрините, споменати и изброени в Библията, Стария и в Новия Завет. Тя се основава, тя държи корена си, сърцевината си в един индивид, в една личност, в вярата в това, кой е Господ Исус Христос. Онзи Исус, роден в Назарет, и онзи, за когото Библията твърди, че е Месия. Това е ядката на нашата вяра. Всичко останало е производно от нея. Нещо повече, проблемът, когато става дума за клонене към вяра или към отдалечаване от вярата, не дай си Боже, проблема и въпроса, който трябва да се зададем е следния. Дали 4-те описания за живота на Исус Христос, така наречените Евангелия, са абсолютната, неподправена, недопълнена и автентична истина за Него? Защото ако те са, както се убеждаваме последните седмици, то тогава аз и ти трябва да спрем, да си отворим ушите и да слушаме. И нещо повече, да сме готови да извършим онова, което намерим там за себе си. Иначе Библията е безмислена. Ако отговорът на този въпрос е уклончив или не дай се Боже, не знам. Аз не мисля, че ще има човек на тази земя, който ще може да отиде в небето и да каже, аз не знаех. Мнозина от нас ще кажат, не ми беше удобно. Не ми беше съвсем ясно. Не ми се търсеше истината. Беше ми по-приятно да вървя някъде между истината и сивата зона. Или дори беше ме страх от тебе, че при една среща ще се окажа неправеден. Нека да ви кажа, сестри и брати, нито един от нас няма да се окаже праведен пред Бога сам по себе си. Това го забравете. Няма как да го заслужим, няма как да го постигнем, не можем да си го откупим нито с знание, нито с познание, нито с дела, нито с манастири, нито с църкви, нито с каквото и да е друго, което можем да направим на тази земя. Всички ние ще се явим пред Него с едно и също съзнание за нашата греховност. Дай Боже, покрай Него да има още едно по-важно съзнание за това, че Христос е изкупил нашия грях. За да можем не да се защитим колко сме прави и праведни, а да кажем, знам, че съм грешен, би трябвало да си отидеш от мене. Но заради Христос, дерзая, имам смелостта да застана пред теб и да моля за прошка. Затова си мисля, човек наистина трябва да спре и да се замисли върху това, което чете. Само преди седмица разгледахме описана от доктор Лука. Доктор Лука е един задълбочен изследовател на исторически събития, свързани с живота на Исус от Назарет, чийто доклад днес е известен под името Евангелие от Лука. Това е 3-тия документ в Новия Завет. Той е направен от един изследовател на историята, вярващ човек, който обаче е поставил всичко под лупа, преди да ни го опише, със съзнанието, че е изследвал на макс това, което е възможно. И това, което е описал в своя доклад, както ние го наричаме в неговото Евангелие, е 100% доказана истина. Така го четем
ние. Не е случайно, че така го четем. Разгледахме една интересна среща, която той описва между равинът Исус и един посветен еврей на име Симон. Видяхме как Исус изцелява тежко болната майка на съпругата на Симон. И след това огромен брой болни хора от всякакви болести, и духовни, и физически, в град Капернаум и областта около него. Запитахме се какво е мястото на свръхестествените изцеления, които Лука описва. Защо те са толкова важни в неговата повест? По какъв начин те помагат, за да бъде видяно това, което той иска да изрази? И достигнахме до две простички заключения. Лука ги е описал там първо, много просто и елементарно, защото са се случили. Той описва факти. Той дори не ги тълкува. Той ги описва. Защото са се случили. Не може да ги пренебрегне, не може да ги изостави настрани. Но има и втора причина. Защото те предават в основата си нещо по-дълбоко от истината за това, че Бог може да изцелява. Те подчертават много ясно кой е онзи, който го прави. Идването на Христос на земята беше да изяви божеството. Затова винаги, когато Той говори, когато Той проповядва, когато Той изцелява, когато Той умира на кръста, когато Той възкресява, съзнанието ни трябва да бъде какво изразява Той от това, което е, а не само какво върши. Казахме обаче, че по никакъв начин с това разбиране, че е важно човек да вярва в това кой е Христос и че основата на вярата му да бъде Христос самия Той като личност. По никакъв начин не омаловажаваме Божията сила да изцелява. Започна 5 минутката на Ани тази сутрин. Вярвате ли в чудеса? Децата казаха да. Какви чудеса? Беше им трудно да отговорят. И аз си мисля, че ако беше минала покрай нас и ни беше питала, вярвате ли в чудеса? И ние щяхме да кажем да. И може би ще да ни е трудно да отговорим в какви точно. Но може би ще да ни е малко по-лесно, тъй като ще сме живели по-дълъг период от време, да се сетим за чудеса в нашия живот и да кажем, бях болен и Той ме изцели. Бях слаб и Той ме привдигна. Бях изгубен и Той ми даде път в живота. Бях на дъното на съзнанието си, на душата си, смачкан от този, от обстоятелства и Той ме привдигна и ми показа стойностното в живота, което никой не може да ми отнеме. Все чудеса. Бог не е престанал да ги върши. Нека видим как се развиват по-натам отношенията между този рибар на име Симон и Исус Христос. Един ден, когато Исус стои до езерото Генисарет, хората прииждат на тълпи, за да чуят това, което има да им каже. Така започва началото на Лука, глава 5. Генисаретското езеро, за него вече трети път чуваме тази сутрин, то е същото като Галилейското море. Широко около 13 км и дълго около 21 км. Горе-долу територията на София залята с вода. Не е нещо огромно. Долу в долината се намира. То се явява нещо като епицентър на много от това, което Исус прави в Галилея. Там около водата се случват много неща. И така, той стои там и хората се тълпят навсякъде около него, казва текста, слушайки, забележете, Божието Слово. Народът се притискаше дори, притискаше го и него, искаха да се колкото се може по-близо, за да чуе това, което има да им каже. И Лука използва думата Божието Слово. Искам за момент да спра тук за една бележка под линия. Когато ние чуем в днешно време фразата Божието Слово, си представяме това, Библията. И това е абсолютно правилно. Когато чуем Божието Слово, изразено от Лука, не трябва да забравяме, че Библията все още я няма. Лука първо е написал своя доклад. Ще бъдат писани послания, има Стар Завет, но той е в евреите с някакво по-различно разбиране. За нас той ще бъде част от Библията, но нея все още я няма. Интересно е как Лука е достигнал още за първите си 4 глави до абсолютното убеждение, че онзи, който говори, е самия Бог, за да нарече думите му Божие Слово. Не трябва да го пропускаме, това е нещо много важно. То се забива в умовете на читателите, би трябвало и на нас да ни се забива в умовете, че онова, което излиза от устата на Христос, е самото неподправено Божие Слово. Затова ние съвсем правилно заключаваме, че и цялото писание е боговдъхновено и следователно е Божие Слово. Веднага спирам и питам, ти когато четеш Библията, когато четеш части от нея, имаш ли вътрешното съзнание? Имам ли аз вътрешното съзнание, че чета думи от Бога към човечеството, които е възможно в даден момент да се отнасят и конкретно за мене в този ден, в този час, в тази ситуация? Ние се насърчаваме едни други.
Четеме Божието Слово, трябва да го изучаваме. Ще кажем след малко съобщение, аз сега ще го направя без да искам и в проповедта. Библейските уроци се възобновиха. Защо? Не за да станем по-умни, а защото искаме да знаем Божието Слово. Как да го изпълняваш, ако не го знаеш? Как да знаеш какво ти казва, ако не го разбираш? А как ще го разбереш, ако не го прочетеш, не го изучиш и не го изучиш като Божие Слово? Много важен момент има тук, който споменава Лука, макар че той някакси под линия. Бяха дошли и се притискаха с желание да чуят Божието Слово, това, което Исус има да им каже. Та Исус получава. Хиляди се стичат, може би стотици, може би хиляди, защото не са чували така някой да получава по този начин. Исус вижда на брега на водата две лодки, две ладии, старата дума е използвана тук, оставени там от рибарите, които перят мрежите си. Лука не ни дава никакви подробности, защото всеки според мен, който чете тия думи от първи век в онези региони, знае много добре за какво става дума. Ето какво според мен се случва. Сутринта е, и то късна сутрин, някъде може би около 10 часа, грубо казано, рибарите по принцип ловят риба с мрежи в Галилейското езеро. Предимно през нощта, защото водата е по-хладна, рибата излиза на по-плитко и на повърхността и може да бъде уловена с мрежи. И начинът е такъв: хвърлят, прибират. И ако успеят да оцелят някакво ято от риби, пасаж от риби, улова им е по-голям, ако не индивидуални риби. И е трудна работа, може да отнеме цяла нощ. И хвърляш, ако имаш късмет, вадиш. И тогава, когато изгрее слънцето и понапече, се прибираш с лодката. Няма смисъл повече да ловиш през деня, защото става горещо. Това го знае всеки един рибар. Ходи се за риба рано сутрин и при вечер. Да не питам има ли рибари между нас, сигурно има. И така, прибираш се, вадиш рибата на сушата, ако я има изобщо, почистваш и след това носиш да бъде или продадена, или усолена и сушена, или носиш, ако нямате нищо вкъщи, нещо и на семейството си. А мрежите преглеждаш, дали не са скъсани. Може да се закачили по дъното, може при извличането да си скъсал нещо, може риба да е скъсала по някакъв начин. Рядко се случва, но го правят. Следващия път, когато ги хвърлиш, да няма дупки, да не изпуснеш и без това не чак толкова добрия си улов понякога. И те се преглеждат, изчистват се от водорасли, от люспи, от риба, от кал, от каквото ви дойде на ум, от шезлонги, от минерални води, които са схвърлени във водата и други такива неща в днешно време, и ги оставаш да съхнат. За да може като изсъхнат да ги ползваш дълги години, само когато ти е необходимо вътре във водата, влагата и за мрежата не е нещо полезно. Обикновено, чета история, жените са почиствали рибата. Съпругите най-често на онези рибари, които са излизали отвътре, и докато те оправят лодката и почистват мрежата и си оправят тъкъмите, ако има достатъчно риба, жените започват да я почистват. Още там на място, още при езерото. Миризмата е била феноменална за риба. Но ни се казва, доколкото разбираме този текст, във въпросната сутрин, когато Исус е там, няма много жени. Що няма много жени? Защото няма много риба, няма какво да чистят. Останали са мъжете, които си перат всъщност мрежите. И ни се казва, че вече е късна сутрин, най-вероятно някои от мрежите вече са изсъхнали, започват да се прибират, защото има мрежи очевидно в лодката на Петър, или може би улов е бил толкова слаб, че не са измокрили всички мрежи и само мокрите остават отвънка. Не знаем това, но Исус отива и без да иска разрешение от никой, сяда в една от лодките. И ни се казва, тази лодка не беше на кой да е, на Симон. Сега, както вече знаем, това не е първата среща на Исус с Симон. Ако прочетете Евангелието от Йоан, ще видите, че Симон е представен на Исус от брат си Андрей. Ако четете само Лука, и Симон вече е бил част от запознанството с Исус, нещо повече, равен Исус е бил поканен от дома му и са се случили невероятни неща там. Ако не сте изучили 4 глава на Лука, може да чуете и последната проповед, свързана специално с тази тема. Така че това не е първото взаимодействие, не е първия разговор, не е първата среща между Исус и Симон. И Исус моли Симон, или Петър, нека го наричам Петър от тук натам, тъй като още в този текст се споменава Симон Петър, двете имена, с които той е известен, по-известен, разбира се, с името Петър на християнския свят. А той моли Петър, виж сега, ако можеш да спреш работата си за малко, да се качиш в лодката с мене и да се отдалечим малко от брега, и тогава ще седна и ще говоря на хората от водата. Представете си, нали, Петър трябва да се спре да се занимава с мрежите, да остави колегите си да правят това. Не е било много приятно занимание да переш мрежи, между другото.
да отблъсне лодката от брега, Исус вече е вътре в нея, сега хората могат да слязат направо до бреговата линия, до водата, някои дори да си топнат краката във водата, ако искат. В днешно време го правят срещу заплащане, пилинг му се казва, но това е друг въпрос, ако сте ходили там, ще знаете. Аз бях учуден от множеството мънички рибки, които плуват буквално на 2 см във водата в Галилейското езеро. Огромен брой от тях, гаделичка до, както и да е, отвлекох се. Не знам дали по времето на Исус е било така, но някои от тях можеха да си топнат дори краката във водата, да седнат на брега и той от няколко десетки метра или може би няколко метра просто да говори в нещо като малък мини амфитеатър, от който отдалечен от слушателите, както сам аз може да види всичките и те могат много добре да го чуят. И той сяда и го прави. Сега помислете си за Петър, какво прави Петър през това време? Петър седи. Петър е арестуван слушател. Не може да мръдне оттам. Не може да си проверява айфона, защото е на 1 метър от Исус, седи в лодката и не може и да заспи колкото и уморен да е, защото е много неудобно. Вътре си в лодката трябва да държиш дали е пуснал котва или не, най-вероятно е пуснал някаква тежест да не мърда лодката, но той е там, неговата задача е ще или не ще да слуша и той чува всяка дума от това, което Исус говори. Ние всичките сме в лодката тая сутрин, до някъде обаче. И когато Исус свършва своята проповед, Лука не ни казва какво точно е говорил, когато свършва да говори, той казва на Петър нещо неочаквано. Би трябвало, според нас, да му благодари, да каже много благодаря, че ми даде да използвам лодката, бъди благословен, ако тъща ти пак се разболее, само ми се обади и да го пуснат обратно до брега и да продължи своето служение. Но Исус не прави това, той прави нещо, което моли Симон да направи. Симон, който е много опитен в това, което Исус ще го помоли да направи, нещо лесно, което Симон или Петър е правил с лекота през годините. Той му казва, искам да отплуваш, да отблъснеш лодката в дълбоката вода, искам да хвърлиш мрежите там. Тия мрежи, които са почистени и сушени за вечерта или онези, които не си използвал, за да половим риба. Хайде малко да хванем риба. Спирам за момент. Сега, това, което Исус иска от Петър е напълно осъществимо. То не е невъзможно, технически е изпълнимо. Никак не е трудно. Но е напълно необичайно. Просто е неразумно, защото не се прави така. Поне не и ако искаш да ядеш риба. Щеше да отнеме ценно време за почивка на Петър да влизате първа навътре или за някаква друга работа. Щеше да го измори допълнително за следващата нощ риболов. Така и така нищо не бяха хванали. Щеше пак да намокри и да изцапа мрежите, които трябва да се изкарат, да се почистят. Ако няма риба, поне няма да ги кърпиш, но трябва да изсъхнат пак. И от опит, това беше най-важното, Петър знаеше, че ще бъде пълна загуба на време. Защото по това време риба не се лови. Струва ми се, че в този момент Петър поглежда към бреговата линия. Най-вероятно вижда гърбовете на част от хората, които си тръгват, но също вижда и своите колеги и може би си мисли, сега ако тръгна с лодката навътре, какво ще си помислят тия за мене? Сигурно ще си каже, той Петър съвсем се отчаял. Що ми през деня вече се опитва да лови риба, когато никой не хваща риба. Не знаем, но си мисля, какво би означавало това, какво ли е минавало през ума на този човек. И имам право да мисля така, защото Симон отваря устата си и отговаря. Преди да тръгне да върши това, той казва нещо много интересно. Знаете го, но все пак нека да го прочетем отново. Казва, учителю, хубав уважителен израз, Рави, учителю. Исус до този момент наистина е един учител, макар че той го видял и да изцелява у дома си и знае много повече за него, отколкото само думата учител, но по-скоро думата е уважителна, за да не се обидиш след това, което ще кажа. Учителю, цяла нощ се трудихме и нищо не ловихме. Сега Исус не пита Петър какво е правил през нощта, нали се сещате? Не му е казал, вие хванахте ли нещо през нощта? Ако не сте да идем да половим малко. Това го казва Исус. И звучи като оправдание, защо не иска да направи нещо. Поне така започва изречението му. Това е изключително изречение, защото мнението на Петър ми се струва, че се променя в средата на изречението. Нека да преведа от гръцки, защото е много труден гръцкия за разбиране тук. Какво казва Петър? Петър казва така. Виж сега, ходихме на риба, потрошихме се от работа цяла нощ и не хванахме нищо. Дай сега да се събереме 2 и 2. Ходихме, шансовете ни бяха добри, хванахме нищо. Сега ти искаш да отидем във време, в което нищо не се хваща. По принцип не се лови риба и ти искаш сега да ходим да ловим риба. Това му казва, това е буквален превод от гръцки. Не знам дали го разбрахте.
защото е труден за разбиране този текст. Но си мисля, че докато Петър изказва първата част на това изречение, нещо става в главата му. Ума му не може да спре да мисли. Той можеш да чуеш как му се движат зъбните колела на мозъка. И може би си мисли, ако някой друг ме беше помолил да го направя това, някой от моите колеги, или някой от тълпата, или дори тъщата, някой да ме помоли. Но тук ме моли човек, за когото идват стотици да го слушат, чиято проповед и присъствие преди малко чух. Тук ме моли не кой да е, а един, който е изцелил стотици пред очите ми. Миналата нощ, малко по-рано. Един, който у дома ми се наклони над майката на жена ми и тя стана в този момент. А ние си мислехме, че си заминава. Така че, ако той иска да отиде на риба и да хване риба, добре. Аз ще го направя заради него, а не заради валидността на това, което иска. И тогава той казва в същото изречение, само след една запетайка, думи, които са знаменателни, думи, до които исках да стигна тая сутрин. Защото ако нищо друго не разберете и не чуете тая сутрин, с нищо друго не си отирам от тук, тези думи според мене не искам да бъдат пропуснати, защото в тях историята на Петър, на Симон Петър, има директна пресечна точка с моя живот и с твоя живот. Ето ги тези думи. Симон отговори: учителю, цяла нощ се трудихме и нищо не уловихме, но щом ти така казваш, ще хвърля мрежите. Защото ти казваш, ще го направя. Защото ти така казваш. Бихте ли прочели този текст отново с мене? Нека го прочетеме заедно. Мисля, че има следващ екран за него. Симон отговори: учителю, цяла нощ се трудихме и нищо не уловихме, всички заедно, но щом ти казваш. Кажете на човека до вас. Щом той казва. Щом той казва. Заради това, което е. Дори и да не разбирам онова, което казва. Петър не го разбираше. Нямаше логика в това, което Исус искаше. Но го направи само защото източника, личността, която го каза, беше Исус. Разбирате ли колко важен е този текст? Как това изречение събира цялата случка в себе си, поне тази част от нея. И колко важно е да не бъде пропуснато. Защото ти така казваш. Това твърдение на Петър, това убеждение на Петър има потенциала, и не преувеличавам, да промени траекторията на целия ни живот, защото то промени посоката на неговия живот. Петър не беше същия, когато слезна от тая лодка след този улов. И това ще го видите след малко. Текстът го доказва перфектно. Чудя се, какво ли това ни говори на нас? Защото ми се струва, че това може да промени траекторията на целия ни живот. Ако така разсъждаваме, ако така вярваме. Някой от нас всъщност се борим в момента с проблем. Понякога е таен, понякога е явен. Най-близките може би знаят, а може и никой да не знае. Ние имаме вътрешното чувство, че някак си Бог се отдалечил от нас, някак си не чува молитвите ни, не отговаря толкова бързо, колкото ни се иска. И се борим в нещо в живота си. За някой от нас дори ни се струва, че губим почвата под краката си. Питаме се дали Бог наистина е мой Бог. Дали мога да го нарека личен спасител. Един, когато го е грижа за мене лично. Ани казах, един, който сяда до нас. Един, който ще седне и ще проведе часов разговор с мен, след който живота ми няма да е същия. И имаме вътрешното чувство, че знаем какво трябва да направим. Имаме чувство, че Бог ни казва: това искам от тебе. Но това, което Той иска, е толкова необичайно, толкова неприемливо, толкова трудно като че ли за логика. Или си мислим, ще ми струва твърде много. Изисква от мен да се откажа твърде много. Хората ще ме гледат с присмех. Ще ми се подиграват и близките ми, и приятелите ми, и може би колегите ми, съучениците ми. Няма да се получи, защото никой не го прави така. И въпреки това, вътрешно ние чуваме гласа на Бога, който ни казва: това искам да направиш. Искам сега да хвърлиш мрежата във време, в което никой не ги хвърля. Това е момента, в който аз и ти имаме нужда от това доверие на Петър. Дори и онзи Петър, който тепърва ще става апостол, тепърва ще има своите проблеми, който ще се отрече от Исус в един момент, но когато Исус ще утвърди като основата на неговата църква, канарата, върху която ще се гради и останалите си ученици. Това простичко изречение започва всичко. Щом ти казваш. Помните ли, преди 2 седмици се запитахме, пропускали ли сме важно събитие, за което после да сме съжалявали? Какво ли щеше да стане,
ако Петър беше пропуснал този шанс. Аз не вярвам Исус да му извива ръцете, ако беше казал: учителю, знаеш, много съм уморен, там, ако искаш ела вкъщи да те нагостя, нямаме риба от днес, ама има малко останало от вчера. Със сигурност майката на жена ми ще се радва да те види. Да не си губим времето. Дали ти си проповядвай, остави бизнеса на мене. Специално той е с рибата. Можеш ли да го каже? Може. Колко често ние така си мислим: Бог е за духовната част на живота ми, а какво разбира от работата ми? Там има други закони. Там предпочитам да не правя срещи с него там в офиса. Колко от нас биха се срещнали с Бога за 1 час в офиса си? Ето ви мисъл за размисъл. За пастирите е лесно. Затова задавам въпроса към вас. Колко от нас биха се срещнали пред колегите с Исус за 1 час в офиса? Помислете малко, ето домашно. Още един аспект на това, което се случва в тази история. Всичко тук се променя, защото Исус не иска Петър да вярва в нещо. Исус не го пита: вярваш ли в мен? Ако вярваш, направи това. Исус го кара да направи бебешка стъпка на действие. Заради това, което той иска от него. Много интересен е този текст. Не се изиска богословско образование за това да последваш думите на Исус в този случай. Нито кой знае какво познание за него. И въпреки това, знанието за това кой е той беше ключово за Петър. И така Петър казва: въз основа на това, което знам, въз основа на това, което съм чул, въз основа на това, което съм видял, кой си ти? Ще хвърля мрежите. Замислих се онзи ден, какво ли би означавало за мен, ако бях пропуснал такава много важна среща с Христос в живота си, когато бях на 16. Тогава се бях отдалечил от Бога изключително много. Бях спрял да хода на църква, въпреки че произлизам от християнско семейство. Баща ми имаше достатъчно мъдрост да не ми извива ръцете, защото това може да го правиш до определена възраст, след това губиш децата си. Беше ми дал свобода. Но в период от 6 месеца аз бях много далече от Бога. Бях тръгнал, върша какви ли не глупости, каквито 16 годишните вършат. И тогава в един момент Бог ме срещна. Подобен въпрос ми зададе. Дали искам да продължа живота си без него. Имах възможност за избор. И си мисля, какво ли щеше да стане, ако бях пропуснал този шанс? Къде щях да съм сега? Къде щеше да е вярата ми? Къде щеше да е живота ми? Лука продължава историята и обобщава това, което отнема може би няколко часа, за да се случи, с буквално половин изречение. Той казва: и като направиха това е стих 6, какво направиха? Изтеглиха ладията вътре, на дълбокото, Петър хвърли мрежите, уловиха твърде много риба. Така че мрежите им се прокъсваха. Ето ви нещичко под линия за размисъл. Не ни се казва вътре в лодката да има още хора. Ние предполагаме, че имало още, че Петър не е бил сам. А възможно ли е там да са били само Петър и Исус? Исус да му е помогнал да лови риба. Просто какви ли неща не се въртат в главата на един пастир, докато подготвя проповед. Но сега се опитвам да си представя историята. Уловиха обаче твърде много риба, така че мрежите им се прокъсваха. Представям си погледите на колегите на Петър, неговите съдружници, когато го виждат да оттегля лодката навътре, си казват: къде тръгна той сега? Още не сме свършили с мрежите тук. И после си представям дали Петър е мърморил, докато е хвърлял сухите мрежи в средата на деня и го е пекал слънцето отгоре. Трябва да е бил баяна печен в лодката вече след не много кратката проповед на Исус към хората, съм сигурен. Трябва да е било обедно време вече. Дали какво си е мислил, докато е хвърлял мрежите? Дали е говорил нещо с Исус? Или си е мълчал и си е казал: дай да хвърля, той ще види, че нищо не се хваща и ще си ходиме. Дали е поглеждал обаче към Исус в момента, в който е усетил, че мрежата е пълна? Рибар усеща по движението и трептенето на мрежата, че е риба, а не е някой шезлонг. Какво ли е станало, когато е трябвало да извика съдружниците си? Те са били може би на 2-3 км, но това се чува и се вижда много добре. Езерото не е толкова голямо. Лате, не мога да извада рибата, вижте какво става. Бързо, бързо! Трябвало ли да ги вика веднъж или няколко пъти? Никой не иска да ходи в средата на деня в морето. Какво искат сега тия? Да не би да се дават нещо. Какво има? Риба, риба! Хайде бързо! И извикаха съдружниците си от другата ладия да им дойдат на помощ.
Не знаем колко време е отнело това, очевидно. И те дойдоха и напълниха и двете ладии до там, че щяха да потънат. Сега никъде не се казва, че са извадили всичките риби. Казва се, че са напълнили ладиите до момента, в който вече, ако слагаш още, ще потънат. Може би са пуснали половината риба на свобода. Дори и това не знаем. Но знаем, че това беше капацитета, с който можеха тия няколко рибари да напълнят инструментите си. Рибата вътре в лодките. Преживееш подобно нещо с Бога в живота си, да изпиташ силата и водителството на Бога. Не е просто вътрешно емоционално нещо, което изпитваме понякога, докато пеем песните, аз се развълнувах на една от песните днес, или виждаме сънище, или четеме нещо. Това е една активна вяра, която ангажира Божията дейност в твоя и моя живот на много практическо ниво. Ако до там не стигнем, вярата ни е въздух под налягане, да знаете. С мрежата в дълбокото, в средата на деня, вярата е по-видна, отколкото с големия кръст в неделя сутрин и с голямата Библия на църква. Това е, което Бог, вярвам, иска от нас. И ако ми позволите още нещо под линия. Същия въпрос, който зададохме преди 2 седмици. Защо са необходими описанията на тези изцеления, които Исус прави? Същия въпрос може да бъде зададен днес. Защо са необходими описанията на тези природни чудеса? Чудеса, които са свързани с силите на природата. Усмиряването на бурите, изсъхването на дървета, да речем, умножаването на хляба, умножаването на рибата, физически неща, които нямат директен допир с здравето на хората. Мисля, че отговорът е абсолютно същия. Те са там, тъй като смисъла на служението на Исус не е това, което е учил, и не са чудесата. Смисъла му, кой е Той? А как да го разпознаеш без делата? Това е като един вярващ човек. Как да разпознаеш, че е вярващ, ако няма дела на вяра? Не можеш. Той ще изглежда като всички останали, само теорията ще му е по-голяма. Исус беше Бог в тяло. И това се разбираше от властта, която имаше над природата. Какво да кажем в заключение? Ще завършим разглеждането си днес с края на тази история. Искам да я довърша до края, тъй като е уникална всяка частичка от нея. Замислете се, тези рибари, те са смаяни. Това го обяснява и Лука. Но замисляли ли сте си, че това са едни много богати рибари? Вече. Не знам колко са побирали лодките по това време и от кой точно тип са били. Рових он един 2 часа, изгубих времето, не можах да определя какъв тип ладия е била рибарската, защото може да е малка, може да е голяма. Но може да събира нещо от рода на 2 тона риба минимум, едната, до 20 тона риба сигурно, ако бъде правилно натоварена. И тези рибари сега ще имат нужда от много помощ този следобед. Всичките възможни жени, които могат да намерят. То собствените им жени, сродници, братовчетки, тъщи, всеки, който може да дойде. И не само жени, за да се изчисти тая цялата риба, защото тя не може да стигне на онзи климат прекалено дълго време. Дори да измислят начин да я държат в езерото, трябва да се справят с нея. Тя не може да стои затворена. Тя трябва да се изчисти, трябва да се осоли, трябва да се продаде. Ще има ли достатъчно пазар за цялата тая риба? Няма хладилници по това време. И защо бизнес страната на тази история е уникална. И ако се замислите, тези хора нямат нужда да ходят на работа повече, да ловят риба поне за 6 месеца. Това е факт от един изследовател на библейската история. Как ги изчисляват тия неща, нямам представа. Но двете лодки с толкова риба, на толкова горе-долу рибари, разделени заедно, 6 месеца могат да не ходят на риба. Това са едни много богати рибари. И можем да си представим как, идвайки на брега, Петър застава пред Исус и му казва: виж, сега да направим 3-годишен договор с тебе за сътрудничество. Ще работиш само веднъж на 6 месеца, ще идваш по обяд, когато нямаме друга работа и без това, и така 50% печалбата е за тебе. Ще можеш да си спонсорираш служението, ще купиш собствена лодка, сам ще си я дърпаш назад, за да си проповядваш на хората. Колко съвремени християни биха се опитали да направят така бизнес сделка? Можеш да му обещаеш дори 10 годишен договор. Защото след това ще се пенсионираш, ако си на определена възраст. Петър не е бил от най-младите. Но не. Какво прави Петър преди още дори да се справят с тия 2 лодки, да ги издърпат на сушата? Той пада в краката на Исус. Там, на лодката. Явно имало малко място поне от тия риби, къде да падне на крака. На колене долу и му казва: иди си от мене, забележете думата, Господи. Само пак под линейка, учителю е станал Господ.
рамките на няколко часа съзнанието на Петър е израснало с няколко години. Равина, уважителната форма, за да не се обиди, че ще му каже, че не е прав, е преминала до Господи. Това не е просто Господарю. Думата означава Господи. Махни се от мене, отиди си, Господи. И обяснението му е, те са на сантиметри в лодката, къде да отиде Исус. Трябва да се върнат обратно на сушата. Все още не са го видели да ходи по водата. Това ще се случи малко по-натам в историите. Тук не става дума за това. Това, което Симон му казва, иди си от мене, защото съм грешен човек. Много, много, много интересна фраза. Не случайно искам с тази фраза да завърша. Виждате ли, нека не пропускаме това. Петър предполага, че Бог се дистанцира от грешниците. Бог винаги се дистанцира от грешниците. Това са го учили. Това е съзнанието. Обикновеният човек трябва по специален начин да влезе в храма, защото Бог стои далече от грешниците. Болният е болен, защото Бог го изоставил, затова е болен. Той е бил грешен, затова е болен. Нещо повече, жените, те са на още по-голямо разстояние от Бога. Защото веднъж месечно те са нечисти. Затова Бог ги изоставя. Те са по-далече. Децата, те пък нямат съзнание. И защо? Бог е там с святите, с фарисеите, с равините, с онези, които са много святи. Защото аз и ти трябва да сме щастливи, че изобщо сме живи. И логичното, което Петър може да направи, е да си каже, аз съм грешен човек. Господи, имай представа, че не можеш да стоиш близо до мене. Иди си от мене. И Исус изобщо не адресира тази цялата история. Лука обяснява, понеже той и всички, които бяха с него, се смаяха от улова на рибите, които хванаха. Разбирайте подтекста на това нещо. Не броя на рибите ги смайва ги, че някой го е направил, че чудото е свършено и те разпознават, че този човек не е обикновен човек. Че този е Господ. И като Господ, трябва да стои далече от мен, защото аз съм грешен. Едно съзнание, което ще помогне много на Петър един ден да проповядва в обратната посока, че Бог е дошъл близо до грешника, че е дал живота си за него. Няма да ми стигне времето да обясня колко радикално е това изказване, което Петър прави и колко по-радикално е Исусови отговор към него. Защото Исус не го оставя там. Не знам как гледаш на Бога, не знам какво мислиш за Бога, но това е лицето, което Лука открива в своите изследвания. Един Бог, който идва близо. Исус каза на Симон, не бой се. Що му казва не бой се? Някъде да виждате страх в това, което Симон казва. Има страх от това, че Бог е дошъл близо и че греха може да бъде унищожен всеки миг и да получи наказание за това. Вид покаяние преживява Петър в този момент, но това е малко пресилено, може би. Но Исус каза на Симон, не бой се, от сега нататък ще ловиш човеци, гледай напред, от тук натам ще сме заедно, ловихме риба заедно, от тук натам ще ловиш за мене. Не само нямам намерение да се отделя от тебе, но имам намерение ти да бъдеш близо до мене от тук до края на живота си. Петър ще разбере смисъла на тези думи малко по-натам. Знаете ли защо знаете името на Петър? Не защото беше рибар, а защото стана последовател на Исус, който търсеше с огромно желание да направи това, което Бог му беше открил в този момент, да привлече хората близо до Бога. Защото Бог не бяга от грешника. Бог прегръща грешника, за да му прости. Стига грешника да е готов да прегърне Бог. Познаете какво е последното изречение на тази история? И те продадоха рибата и живяха щастливо 6 месеца. Нищо подобно. Вижте как се вършва тази история. Стих 11. И когато извлякоха ладиите пълни с риба на сушата, оставиха всичко и отидоха след него. Само не ме питайте какво е станало с рибата. Представа нямам. Но истината е, че не ме и грижа. По-важното е, че тези хора оставиха всичко и тръгнаха след Исус. За тях това не беше бизнес преживяване. За тях това беше духовно чудо. Защото те разпознаха чрез физическото нещо, което изгуби всякакъв смисъл за тях по-натам. Кой е самия Исус? Няма ли тук урок за нас, кажете ми? Изтеглиха лодките на брега си, оставиха всичко и го последваха. И аз вярвам, че ако ние бяхме там и ние щяхме да направим същото. Пред очите на такова явно чудо. Бихме го направили. Бихме изоставили всичко. А какво да кажем днес, когато Исус е направил много повече за нас от просто улов на риба? Днес ние имаме края на цялата история. Или по-скоро началото на края на цялата история. В онова чудо, което измества всякакви чудеса на изцеления,
всякакви чудеса на природни особености, които Исус променя, природни закони, които Той променя под формата на чудо за даден момент. Онова, че Той на третия ден след своята смърт възкръсна от мъртвите. И този Петър щеше да го види 4 години, почти 3 години и половина по-късно. Щеше да го види жив след смъртта. И щеше да осъзнае какво означава Бог да дойде и да изкупи, да потърси, това са думи на Лука, да потърси и да спаси онези, от които казват: Боже, бягай далече от мене. Добре ще е, като знаем тази история и как всичко започва с Петър. И като знаем, че голяма част от това, което разказва Лука, е разказано и проверено от очевидец или от очевидци. Един от тях е Петър. Човек да си направи труда и да прочете думи от самия Петър. Има 2 такива свитъка в Новия Завет. Наричат се първото писмо на апостол Петър и второто писмо на апостол Петър. И искам с това да завърша. Искам да прочета няколко думи от Петър, самия Петър, когато той пише своето писмо. Той го пише до хора като нас. Сега говорихме какво му се е случило, разглеждайки отстрани, ето какво той пише. 1 Петрова глава 1. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда, чрез възкресението на Христос от мъртвите. Говорихме и за бизнес много тая сутрин. За наследство ни е възродил нетленно. Не е риба, която се разваля. Неоскверняемо. И което не повяхва, което се пази на небесата за нас. Кои сме ние? Които с Божията сила сте пазени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последно време. Прескачам няколко стиха. И ако призовавате като баща, онзи, който без лицеприятие съди, разбирате, без да гледа на лице, съди според делата всеки, то прекарвайте със страх времето на вашето пребиваване на тая земя. Има право да ни го каже. Вижте как звучат тези думи от човек като Петър, който е преживял това, което днес описахме и още много повече. Той обаче не свърши до тук, продължава, като знаете, че не с преходни неща, злато, сребро, сте изкупени от суетния живот, предаден от бащите ви, но с скъпоценната кръв на Христос, който като агнец, без недостатък и пречист, наистина беше предопределен преди създаването на света и се яви в последните времена за вас, които чрез него повярвахте в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, така че вашата вяра и надежда да бъдат в Бога. И още една мисъл от Петър. Понеже сте очистили душите си и сте се покорили на истината, как хубаво звучи тази дума покорност от неговите думи, неговите уста. Покорили сте се на истината, която докарва до нелицемерно братолюбие. Обичайте се един друг, горещо и от сърце, тъй като се възродихте не от тленно семе, а от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае завинаги, защото всяка твар е като тревата. Всичката и слава е като едно разсъфнало цвете. Тревата изсъхва, цветето окапва. Но Словото на Господа пребъдва в вечността. И това е Словото, което ви беше благовестено. Аз виждам тук покана за решение днес. Имам чувство, че ако Лука беше до нас, той би ни хванал за яката и ви казал: вие разбирате ли какво четете? Разбирате ли, че това нещо съм го проучил? Разбирате ли, че тези неща се случиха? Разбирате ли колко смаяни бяха хората, когато ги виждаха за първи път? Разбирате ли как Бог дойде близо? И как е нужно човек да осъзнае, че той иска среща с него днес? И ако тя не е направена, човек не може да продължи живота си. И тази среща е там не за да те оплаши, но да ти каже: не бой се. Просто искам да бъдеш различен. Искам да бъдеш част от моето семейство. Искам да бъдеш мой син, моя дъщеря. И искам заедно да виждаме чудеса, да ловим. Да ловим човеци. Не за някоя кауза, не за някоя политическа партия. Днес се ловят гласове. А за небето. Нещо, което никой не може да ти отнеме. Не е купено с злато и сребро. Не е спонсорирано от някого. Но нещо, което Исус купи за собствената си кръв.